кабинета подаде оставка, носят отговорност за всичко това, което може да се случи, не дай си Боже, от 1 януари. Защото ако има... Какво прокобиш? Не прокобя, казвам само, че... Прокобя. Сега, когато България няма редовно правителство, както е било до сега винаги, има весел хаос в администрацията. Няма как да се контролират процесите. Тези, които са разни КЗК и подобни, те не са подчинени на правителството. Те са избрани работят... и са... Добре, какво? Айде сега. Не могат без силна централна власт да се вършат работата. Няма да могат. Искрено се надявам, ти си прав. Да. Искрено се надявам да няма спекула неконтролируема. Няма да има. Да, добре, искрено се надявам. Но също така знам, че всичко, което беше заложено в бюджета, няма да се случи. Защото да обясним удължителен бюджет, работиш с една 12-та на този 12 Те не ги ли чух месеца. какво казаха, бе? Той Боджанков, какво излезе и какво каза. Вие сте виновни за това, трябва да си направите бюджета. Те искат да се свали правителството и да няма бюджет. Не, чакай се, след това излиза и казва, вие сте виновни. Те гласуваха против бюджета, оттам нататък отговорността носи за последствията този, който е провалил бюджета, не този, който го е предложил. Напротив.